Здравейте, аз съм Ерик Стоев, на 17 години, играя волейбол в отбора на ВК Сливенски герои. Аз играя на пост посрещач и винаги съм играл на този пост. Този пост харесвам най-много, защото включва всички елементи в играта. И ако порасна, може би диагонал, но четворка ми е най-добре. Почнах на 13 години в волейбол клуб Славия. След това се преместих в Люлин и след това чак в Сливница. Ти си от едно спортно семейство, което е дало толкова много успехи и слава на България. Твоят баща Мартин Стоев е великолепен волейболист, легенда на България от близкото минало. Това до някаква степен изигра ли роля за това да се занимаваш с волейбол? Да, разбира се, че е изиграла роля. Аз от малък съм много запален към този спорт покрай баща ми. Той тогава точно беше треньор на националния отбор и от тогава, като гледах мачовете, се запалих. Именно това ли е едно от първите неща, което те мотивира да влезеш в волейболната зала? Определено баща ми и особено националния отбор на България от 2006-2007, тогава бяха много силни. Ето тогава се запалих. Най-много ми хареса, че първо, защото тогава бях малък, е отбора, нови хора. И ми беше интересно самото преживяване. Но като цяло тогава не знам какво точно ми харесва, защото не знаех още как се играе. Като малък всеки според мен го е влечало футбола, но не се записах да я тренирам. Спомниш ли си първи успех, по-голям, по-значим във волейбол и с кой отбор беше? Почнаха с националния отбор, когато се класирахме на финал на европейско. Първо Балканяда до 16, после до 17 на европейско. И сега, че спечелихме Висшата лига. Правилно съм мотивиран, че съм капитан, защото по този начин се опитвам да надъхам отбора да играе по-добре. Но според мен трябваше Коти Стойков да е капитан, защото той е на 43 години най-опитният в отбора. И той като цяло изиграваше ролята като капитан според мен. Разбира се, че е по-голяма отговорността да си капитан до 17 години, но се свиква като цяло. В началото на дадена среща винаги има леко притеснение, но после се отпускаш. Моите начини, колкото и смешно да звучи, обичам се надъхвам пред огледалото преди всеки матч в залата, че мога да играя добре и да не се притеснявам. В моята игра не е силен елемент според посрещане, защото като малък, като почнах волейбол, бях много нисък и като цяло само в това наблягах. И се вдигна много нивото посрещане в годините. Най-много искам да израсна в елементите на блокада и в сервис отскок, на с който почна да тренирам. Се надявам да стане по-ефективен. Сигурно получаваш много разнообразни съвети, ценни от баща ти. Какви са те и стремиш ли се да ги следваш? Естествено, ние всеки ден си говорим за волейбол вкъщи, в залата. И постоянно ми дава съвети, като сгреша някоя топка, какво да направя. И се запомня, винаги гледам да я запомня това, което казвам. Баща ти е голям бивш волейболист, майка ти бивша гимнастичка с също много сериозни успехи, баба ти и дядо ти също са именити наши спортисти. Това до някаква степен помага ли ти на теб? Помага ми, но не ми помага понякога, защото като си, да кажем, син на такова велико семейство, не те харесват много хората, според мен. Защото, не знам, завиждате и не разбирам аз, но има и плюсове, защото си имаш ген и имаш талант в това и да се надявам така да повече се получи в това. И според мен има и повече напрежение заради това, че има непрестанни сравнения между теб и баща ти, между теб и дядо ти и това също напрежение на теб на тази крехка възраст не ти се отразява добре. Как успяваш да се изолираш от тези неща? В началото обръщах внимание с тези сравнения, но като пораснах вече не обръщам внимание, защото сравняват ни, но все пак още не съм стигнал до тяхното ниво някога и имам още много да уча и затова не обръщам внимание. Един мой ден преминава доста скучно от нормалните деца, които не тренират. Ставам, закусвам, отивам на тренировка, после обядвам, връщам се вкъщи, пак отивам и като цяло това вечерта игра и видеоигри и се повтаря, но и също всеки ден. Аз опитвам
да качвам килограми, макар че не ми се получава много, защото ми е такава структурата. И, но гледам да спазвам, да не ям много, много нездравословно. А случвало ли ти се е така да ти дойде в повече и някой сутрин да те домрази да станеш за тренировка или да те домрази въобще да отидеш, но въпреки това да отиваш? Имало ли го и този момент? Имало го и този момент, но няма как, защото все пак баща ми е треньор и съм в една къща и ако му кажа, че ме домразява да стана за тренировка, най-вероятно ще ми се скара. И да, не е, че има такъв момент да ме домразява. Имаш ли си идол във волейбола, независимо дали е българин, дали е чужденец? Ами да, имам си идол. Винаги много съм харесвал Ервин Енгапет. Неговия стил на игра ми харесва, защото е супер техничен. Има всеки елемент много добре и винаги много съм искал да съм като него. От неговата игра много искам да открадна нападението, особено, защото той във всяка ситуация знае как да отиграе топката. Да, определено. Мачовете с национална фланелка са много по-мотивиращи от клубно ниво. Това чакам цяла година, аз нямам търпение за лагерите, за всичко. И да, сигурно се надявам някой ден да играя в мъжкия национален отбор. В момента много ми харесват Цветан Соколов и Мартин Атанасов, защото правят големи постижения. Особено Цветан Соколов тази година спечели всички купи с Динамо. Игра много силно. Освен, че имаш и добри съотборници, си изправяш и често пъти срещу такива. Какво е чувството само допреди няколко години да си гледал този човек по телевизията или да си слушал за него или да си му гледал неговата игра, сега да си от другата страна на мрежата и да трябва да му противодействаш? Чувството е много хубаво, особено спомням играчите, които играха при баща ми в Томис Констанца. До момента играх срещу повечето и в повечето се спечелих. И това много ме мотивира, защото като малък ги гледах и се мечтах да играя с тях, а след години играя срещу тях и ги побеждавам. В този момент определено е класирането на финал на Европейско, когато бихме Полша 3 на 1, тогава чувството даже не мога да го опиша. Като капитан на Сливенски герой, в момента тренираш и с отбора на Марк до 18 години, нали така? Защо правиш този ход, би ли обяснил? В Сливенца няма отбора на старша възраст и да няма... Няма хора даже да се тренират там в момента. Тук ми предложиха да играя и да тренирам. А и мисля, че като дойдох с още едно момче, разпитан и Валю, може да влезем в четворката определено. А и до лагера съм сега наборим много време. През това време ще е тук. Аз съм ученик в 51-во ОУ. И съм 11-ти клас. Паралелка съм с италиански език и с информационни технологии. Определено искам да науча италиански език, защото в Италия ми е любимото първенство и там искам да играя. Училището последните 1-2 години го оставих малко на по-заден план, защото нямам време определено да уча постоянно, защото съм се фокусирал главно към тренировките и много горе-долу ги фокусирам. Хобито ми много обичам да играя видеоигри с приятели. Сигурно всяка вечер го правя. И ме бива в това. Любим филм. Голям съм фен на Марвел и мога да кажа, че цялата поредица филми ми харесва. Ами, моите мечти да постигна в национална отбор са доста големи. Винаги съм искал да спечеля каквото мога. Световно, европейско, олимпиада, да се класирам там, ако дай Боже медал. Се надявам в бъдеще, защото 2003-2004 набор е доста силен набор и повечето момчета да излезнем и да направим доста силен мъжки национален отбор. След 10 години надявам се в Италия да играя в някой отбор добър и да печеля медали с него и с нас заедно с национален отбор също.